Оха! Какво има в ръцете ми? Предстои да разберете. И ще ви разкажа малко по-подробно за какво има в този... Малко ASMR. О! Така или иначе, аз сега ще ви покажа какво има вътре. Да. За тези от вас, които не знаят какво е това, това е Nintendo Switch OLED модела, който е. Взех си го наскоро за като handheld конзола. Това ми е първата конзола и actually много хора казват, че качеството на екран не е достатъчно сега, нали? В смисъл то, какво искаш от handheld конзола, която може да играеш навсякъде. Може да играеш в стаята си, но аз ако играя в стаята ми, предпочитам да е на дока. Може да играеш на плажа, на басейна, което не е зле. А дори ако имаш капчър карта, може да я вържиш към компютър и да стримваш или да правиш гейминг видеа. Очаквайте тези скоро. Така, сега какви игри имам е другото. Те ще са в другия епизод, в който ще ви разкажа. За момента имам само една физическа игра и всичките други са дигитални. Дано не сте видяли малък sneak peek. И така, след това ми се бъдат клипа хора. Нямам се ви е харесал. Между другото, тези джойкони си ги купих допълнително, защото белите ми харесаха. Кефът ме Neon Green и Neon Pink се водят. Искам да ви покажа. А към следващото видео от мене. Чао!